Ботев Враца спечели баража на футбол 9. Момчетата на Янислав Яков разгромиха с 7 на 0 връзниците си от Дин Видин. Двобоят се игра в Чипровци. Две попадения за успеха на врачани реализира Божидар Джунов, а поведнъж точни бяха Митко Панов, Емил Панов, Румен Петров, Иван Нешков и Ивайло Георгиев. След този успех врачани продължават в следващия етап на първенството. Те ще спорят с загубилия баража между представителите на останалите 4 области в зоната. На 30 май отново в Чипровци са баражите в футбол 5 и футбол 7. Отборът на Ботев с треньор Пламен Йорданов не успя да се класира за този етап, тъй като се нареди на втора позиция в първенството при родените 2006-2007 година, администрирано от областният съвет на Българският футболен съюз Монтана. На футбол 5 един срещу друг в баража ще излязат съставите на Прецис и ДФК Видин, а при по-големите ще спорят отборите на Монтана и ДФК Видин. Двубоите са на 30 май, съответно от 17 и от 18 часа.